Здравейте, приятели! Искам да ви покажа нещо. Виждате ли тази реклама? Преди 2 месеца и Това половина. е канала на Костадин Костадинов, лидер на политическа партия Заведено Възраждане коалиция, изборният ден приключен и вече, предполагам и всички. виден борец с чуждите агенти. Както видяхте, неговия канал в YouTube е монетизиран. Тоест Костадин Костадинов получава пари от една от най-големите американски корпорации Google, собственост на YouTube, собственик на YouTube. По смисъла на предложения от Възраждане закон за чуждестранните агенти, да уточня какво е чуждестранен агент. По смисъла на този закон, от чуждестранни търговски дружества, чуждестранни фондации и така нататък. Костадин Костадинов получава пари от Google. Той чуждестранен агент ли е по смисъла на предлагания от самия него закон? И той искрен ли е, когато предлага този закон? Или го прави, за да не бъде прият? Но ще ви покажа още нещо. Виждате, това е канала на Петър Волгин, един нов така европейски храненик с 20-25 хиляди евро месечно. Та забележете, трябва да има закон за чуждестранните агенти. Може да го гледате това видео, колко свирепо се борим с чуждестранните агенти. Но да видим Петър Волгин, самия той, дали не е чуждестранен агент. Беше ми зададен въпрос в предното видео да посоча източника. Ето вижте. Фондация Gender Project България. Участие на Петър Волгин в управлението им. Ето го тук. Управителен орган. Ето виждате обща информация. Управителен орган. Петьо Волгин. По смисъла на закона влизат ли получаване на пари от чуждестранни фондации, организации с нестопанска цел и така нататък. Та, големите радетели на борбата с чуждестранните агенти, май те са чуждестранни агенти. И то не на Путин, защото Путин не спонсорира джендерски фондации, като тая на Волгин, а на Google. Google плаща на Костадин Костадин. Така че помислете, уважаеми приятели, за кого гласувате. За да не кажете, че саботирам изобщо гласуването, ще повторя собствения си призив. Доста така инерция набра тази кампания. Надявам се да стане. Тя се казва Гласувай за фантом на Рита и Певски. Идеята да се гласува за малки партии, които няма да минат 4%, т.е. така могат да бъдат привлечени негласуващите, техния глас така или иначе ще се загуби, т.е. не може да се притесняват, че ще помогнат на някого, но ще увеличат масата, върху която се изчислява 4% бариера и Певски може да не влезе. Така че за тези избори съм ви дал така не лоша според мен препоръка как да се гласува. Така че когато ви казвам, че една партия, те отнася се до всички партии, са абсолютни измамници и боклуци. Това не е атака принципно срещу гласуването, а просто ви казвам кое гласуване е глупаво. Та така, Костя, получаваш ли пари от Google, а Волгин, тая фондация, то джендър проект, нещо малко? Само факти показах. Приятен ден!